прилагаме, грешим, бъркаме, прилагаме, грешим, бъркаме, прилагаме, грешим, бъркаме, прилагаме, и изведнъж, вчера на гости и беше Май Малеева, която от 310 турнира, които е играла през живота си, е спечелила 11. 310 участия в турнири, 11 победи. Това е 3% грубо успеваемост. Тоест в 97% от пътите тя не е спечелила. И четвърто място в света. Обаче, какво е направила тя различно от другите хора? Кажете каква е разликата между нея и другите хора, които достигат в квартала на игрището да играят. Това е голямата разлика.